гледам оскъдните доказателства за уникалната ти личностна и актьорска реализация и не знам. Не знам откъде да започна. От Градец. Бургас. От София. Направо от голямата ти роля в Нью-Йорк. Ами аз играх доктор Ранг в Куклен дом, което за едния актьор това е добро постижение. Доктор Ранг от Куклен дом на Хенрих Ипсен, което си изиграл на сцената на Перформанс Гараж под режисурата на Елена Гузман. Да. Точно така е озаглавила представлението си. Така съжалявам за всичко. По Куклен дом на Хенрих Ипсен в главната роля Красин Йорданов. Или моите мечти винаги са били много по-големи, отколкото ми се е струвало, че е възможно. Аз съм имал неразумни мечти. Това е баща му като малък, двете му сестри и големия брат, който си е отишъл и е напуснал този свят още на 10 годинки. И Краси много се отъждествяваш с него. Той страшно харесваше тази снимка. Всъщност, за да направим тази стена на спомените, тази снимка е причината. И Краси поиска да направим такава стена. И да е пълна само с стари снимки, с снимките на неговите дядовци, баби, да се знае кой откъде е тръгнал. Щобо за млаче лебеди.
Тук сме двамата с Георги. Току-що сме се здобили с първородното си дете Светлана. Тук са нашите деца. На протката на старата ни къща. Много харесвам тази снимка. Те също много се я харесват. Защото тя много говори за тях. За тяхната голяма обич. Ето вижте тук как Краси си е сложил главата на рамото на сестра си. Толкова си бяха нужни. Това са снимки за кастинги, за филми на Краси. You remember I never learned how to swim, don't you? I tried to teach you several times. My fear of water was stronger. It still is, but it doesn't matter anymore. So that's it? That seems to be the case. Харесва ти момичето с камерата. Дошла да те пита кой си. И като й кажеш, че си работил с най-големите имена на американски и световния театър. Джозеф Чайкин, Питър Брук, Андрей Шербан, Ан Богарт, Робърт Улруф. И за два сезона си изиграл 5 роли на мечтаните от американските актьори бродуейски сцени. Театър Ла Мама, Охайо театър, Чешама театър. И тя ще просто ще разбере всичко за тебе. Но... Човече, защо не се разсмиваше така на всички маници в България? Както сега на тези в Ню Йорк, Ню Йорк. Аргентина. I live here. You live here? Yeah, in Soho. What? In Soho. Soho? Yeah, I have a flat in Soho. Yeah. My dad is some kind of one of the... He works for one of the big five, so... Yes, this business.
Е, това е най-великото ти произведение. Харесва ти, нали? Аргентина. Буенос Айрес. From England, if I remember that. England? Yeah. Oh, that's right. Yeah. Nice, nice. How's the Queen? The Queen's great. Yeah, she's great. Gonna die soon, but so you know. From London or? Кой би могъл да разбере колосалните усилия за постигане на съвършенството? И как да обясниш този странен танц в огъня на актьорската професия? Мистичната връзка с Вселената, съчетана с постигнатите скъртовски труд, физически умения. Необикновената ти дарба да танцуваш бос пожиралата на театралното изкуство. Красотата на материалното ти същество и духа. И свръх усилието за съвършенство. Какъв магьосник трябва да си, за да отидеш в Нью-Йорк? Ти, един българин. Е, не съвсем обикновен, бургазлия. Отиваш и получаваш наградата на декана на театралния департамент на Колумбийския университет в Нью-Йорк, която е $35,000. Колкото е таксата ти, за да студираш в специалния курс за напреднало обучение в актьорското майсторство. Like to perform? Yeah. Come on then. Give us a little performance. Wow, okay, what brand is that? Calvin Klein. You ain't your bullshit. Those Calvin Klein videos. That's Calvin. I can show you. I can show you. И докато да усъвършенстваш гениалната си качественост, ти и я разкриваш по нью-йоркските и други американски, канадски и централноевропейски сцени. 14 роли само в Съединените американски щати, в Нью-Йорк, Манхатън, Сохо, Off-Broadway за 4-5 сезон. Невероятно. Колко прекрасно би било ти да разказваш уникалната си съдба, уникалната си реализация на личност и актьор. Аргентина. И да отделиш малко време за стария си, детският си учител по актьорско майсторство. Редно е ученика да разказва за учителя си. А ти? Краси, краси.
walls. It's not as dark in there than it is out here because we have a lot coming in from the other side. And how do you expect me to know that and not be scared? Maybe just a little. Still, I'm not sure because I couldn't see anything. Where were your hands? Maybe, maybe here. Nowhere else, anyway. Well, people always pleasing themselves and spend a lot of time in it. The difference is, now you're better one if we'd be together here. To see all my magic. Or else you really look like a kid. I already saw you this morning when you were washing it all off and we were so there. This cannot continue. Cold. Get me out of here. В тази къща, в тази страна, чувствах тази страна близко до мозъка на костите си. Долагах присъствието на всички хора вън в нощта, дори и на тези, които спяха. Усещах дори заспалите живот. Кучета, болни, биволи. Това е всъщност тогава беше толкова хубав живота. И когато по времето на тази снимка, на тази и на всички останали, когато аз не вярвах, че може да се живее на тази земя без да си щастлив. Толкова беше хубаво. Тук Грасия е абитуриент. На тази снимка Грасия сред природата толкова обичаше природата. Това е Борис, синът на Красин. Аз съм... Кой съм аз? Ау! Ау! А, излез, излез от тук, изпълзи! А, така, излез! А, така, излез! Браво! Навърха! На музиката особено, когато започна музиката за нестенарските игри в огъня специално и качили. Загубих самообладание. Мама!
я да видя. Я да видя мускулите му. Имаш белези като един истински голям Херкулес така. Аз не мога да се обясня какво стана на ден. Нещо ме подтикна и започна да играя в огъня. Качи ли се... промених в същия момент, като започна музиката, особено когато започна музиката за нестенарските игри в огъня специално. И качи ли... загубих самообладание тогава и какво стана? Не знам. Станах и ми виждах, не гледах хората наоколо изобщо. И... когато забих тъпана, тогава нещо ми се обърна в организма. Какво стана, не знам и аз не мога да си обясня. И аз не мога да си обясня какво стана на оня ден. Нещо ме потъпна и започнах да играя в огъня. Качи ли се, промених в същия момент, като започна музиката, особено когато започна музиката за нестенарските игри в огъня специално. И качи ли, загубих самообладание тогава и станах и не виждах, не гледах хората наоколо изобщо. И в този момент мисля, че музиката ме обзе и аз изпаднах в едно такова положение, когато забитава на тогава нещо ми се обърна в организма и какво стана, не знам. И аз не мога да си обясня и станах и играх. Красин е един от най-вълнуващите актьори, които съм срещал. С настоящето той ни предоставя академична работа, която съдържа богата информация, осветена през призмата на неговата уникална гледна точка. Кристин Линклейтер, декан на театралния департамент в Колумбийския университет в Нью-Йорк. Колко велик вокален педагог си за Америка, света, Европа. Ние тук в България знаем само от твоите писания и от Красин. Бях поканен там на специализация от Кристин Линклейтер, едно от най-големите имена в световния театър, да специализирам в Колумбийския университет. Но за това, че си разпознала нашето момче Красин Йорданов, ти се покланяме. И ти благодарим. Красин отиде далече, за да постигне целите си. И неговата трагично ранна смърт ни лиши от специален принос към театъра, който само можем да си представим. Тези думи Кристин каза в предговора на книгата ти «Психофизически подходи в гласово-говорното възпитание на актьор». Това е докторската ти дисертация, която ти почти беше завършил преди да си тръгнеш. И благодарение на твоите приятели от надфис, професорите Снежина Танковска и Ели Сотирова и издателят ти Анго Боянов, тя се превърна в тази прекрасна книга. Защо я нямаше, когато аз бях млад актьор? Ето, може би, точно сега си разменяме ролите. Ти се превръщаш в учител, а аз в твой ученик. Хайде!